момчета, сега ще играем Roblox. Нека влезем в някоя игра. И съм с братовчет ми, Стоян. Какво бе, Стоянчо? Аз вече не искам да играя. Кое? На моят телефон вече не искам да играя. Искам на това си. На мен да гледаш? Да. Ела на леглото да гледаш. Айде. Ама са боебувките. Добре. Чакай. Дай ги накакачи. Ето. Ма са бои си, аз ще я взема. И не пипай телефона, чули? Да. Каранка. Тинке. Посуранки. Как? Каранка. Не така, не така. Не. Айде. Ау! Бубуладио. Айде. Дай тук. Айде. Влизаме в Брокева. Ако сте ми абонати или фенове, веднага отивайте да гледате. Моля, оставете лайкове и се абонирайте. Ако можете да коментирате, комент. Чакам ви. Давай, бърбум. Не знам коя е тази. Така никакви от там Турция. Къде да вчера? Искам да отидеш на Къде? планината. Там няма планина. Има една планина. Искам на планината. Какво е това, което карам? Скейтборд. Добре. Какъв цвет ми е косата? Бяла. Какъв цвет ми е косата? Какъв е този цвет? Еди как кажи? Кафя. Кафя. Да, кафяво. Отиди на планината. Отиваме и покачвам се. С братовчет ми е забавно. Казва се Стоян. Стоян е с тебе много забавно. Чули как гърми? Коя? Навънка. Хора сега при нас вали и гърми. Пиу! Какво? Ето, качих се на планината. Още не вари. Виж, качих се на планината. Виж, Не виж, има дрон. вари още. Трябва да се обуви. Виж на дрон. И така. Ето тук от планината, виж. Да не паднеш. Не, да летя. И виж, почвам да падам надолу. Показвам тук от една игра. Ядеш? Какво ти се е ял? Бе, дай ми да